Сам останал след 50, но животът продължава. Манифест за новото начало, родовата чест и паметта. Преминаването на 50-те години често носи със себе си равносметка. Когато си дал всичко от себе си, изгледал си деца, изпълнил си дълга си като съпруг, гражданин и човек, а изведнъж се окажеш сам, разочарован от материалния свят и чуждото безразличие, лесно е да изпаднеш в безнадежност. Това обаче не е край. Това е моментът, в който дългът ти към другите приключва и започва твоя дълг към самия теб и към корените ти. Първи. Поуката за рода. Защо родовият контрол и респектът са закрила, а не пречка? Заслеплението от парите и чуждото одобрение. Докато човек е млад и трупа ресурси, той често тича след парите, съпоставя се с побогатите или други етноси и понякога се срамува от бедния си род. Отблъсква братята и сестрите си с думите: „Не ми се бъркайте в живота“, суровата истина при самота. Когато остане сам, изоставен или болен, всички онези, пред които се е доказвал, изчезват. Тогава човек отново търси родата си. Поуката е: не отблъсквай онези, към които неизбежно ще се върнеш. Респект от снахи и зетове. Взаимната подкрепа и контролът от страна на братята и сестрите не са лошо нещо, те са щит. Когато зетьора или снахата виждат, че зад гърба на партньора им има задружен род, те изпитват респект. Ако видят, че човек е сам и отхвърля близките си, лесно се възползват, мачкат го и при един развод му вземат всичко без никакъв срам. Взаимната подкрепа при успяващите. Ако някой от рода постигне повече, изучавайки престижен занаят или изграждайки авторитет, родът не бива да му завижда, а да се гордее и да го подкрепя. Когато един се издига, целият род става посилен. Втори. Освобождаване от чуждите очаквания. Спрете да купувате чуждото внимание. Който ви търси само заради пари, имоти или сигурност, никога няма да оцени вашата същност. Приемете стойността на своя път. Липсата на натрупани богатства след години на раздаване за семейството не е провал, а доказателство за отговорност и достоинство. Пуснете обидата от миналото. Не изгаряйте здравето си в горчивина за онова, което не можете да промените. Трети. Стъпки за подобряване на живота и вътрешен мир. Върнете се към себе си и творчеството. Време е за вашите собствени мечти. Писане, музика, учение, създаване. Творческото изразяване осмисля самотата и я превръща в свобода. Пазете физическото и емоционалното си здраве. Изберете спокоен живот, движение и чист въздух пред робския труд за излишни вещи. Търсете съмишленици, а не просто компания. Градете нови контакти въз основа на споделени ценности, чест, морал и уважение. Предупреждение към следващите поколения. Не губете живота си в сляпа надпревара за имоти и суета, изолирайки се от корените си. Сам човек е лесна плячка за несправедливостта. Пазете родовата връзка. Зачитайте съветите на братята и сестрите си. И не допускайте чужди хора да тъпчат честта на вашето семейство. Заключение. Самотата след 50 не е присъда, а пълна свобода да живеете достойно, скромно и по свои собствени правила, подкрепени от паметта и честта на своя род.